поканата ми да присъствате на днешната пресконференция. Тя е свикана, за да обявя, инициативен комитет издига моята кандидатура за независим кандидат-кмет на община Благоевград. Първо, позволете ми да представя членовете на този инициативен комитет. Господин Лазар Пришкапов, кмет на община Благоевград, периода 2002-2007 година, избиран като независим кандидат-кмет два пъти, изтъкнат общественик, държавник, с най-значим принос за развитието на Благоевград. Неговото име е записано наистина с златни букви в непописана историята на Благоевград, а историците ще кажат много повече от тези две изречения, които аз споменах за тази личност. Аз лично се гордея, че съдбата ми даде тази възможност да бъда част от неговия екип и той да бъде един от моите първи и най-важни учители в областта на политиката и управлението. Радвам се, че господин Пришкапов е приел това да бъде и председател на този инициативен комитет. Армейски генерал Любен Петров, началник на генералния щаб, роден в село Еленово, община Благоевград, един от петимата армейски генерали в българската армия, последният, който е получил това звание. В моето съзнание той винаги ще бъде подполковник Любен Петров, тъй като беше мой командир, когато аз получих в армията. Инженер Захари Донев, кмет на Благоевград през 80-те години, почетен гражданин на Благоевград. За съжаление не може да присъства по здравословни причини. Госпожа Руска Стоименова, солист на ансамбъл Пирин, почетен гражданин на Благоевград. Господин Петър Михтарски, наш футболист, бронзов медалист от световното първенство в Съединените щати 1994 година, почетен гражданин на Благоевград. Професор Константин Димчев, футболист, почетен гражданин на Благоевград. Константин Цеков, музикант, председател на групата формация Студио Балкантон, почетен гражданин на Благоевград. Госпожа Майя Нешкова, естраден изпълнител, солист на оркестър Благоевград, почетен гражданин на Благоевград. Господин Кирил Пецев, журналист, писател, публицист, заместник кмет на Благоевград, председател на Общинския съвет, председател на Съвета за култура. Госпожа Елисавета Каменичка, дългогодишен директор на Радио Благоевград, моя съученичка от икономическия техникум Иван Елиев Благоевград. С нея сме учили 4 години в един и същи клас. Господин Валерий Яков, директор на Радио Благоевград, режисьор, продуцент, сценарист, син на заслужилия гражданин на Благоевград посмъртно, поета Федер Яков. Господин Илия Ганев, оркестрант солист в ансамбъл Пирин. Мой също съученик от второ основно училище. Господин Иван Гоцев, народен певец. Господин Крум Крумов, кмет на село Рилци. Господин Борис Василев, пенсионер, един от най-активните участници в доброволчеството движение по строителството и изграждането на Благоевград, който 80-те години, който тази доброволческа нишка запази и след това и един от най-активните участници в доброволческото движение в Благоевград. Господин Росен Василев,
юрист, бивш върховен съдия. Господин Александър Балабански, юрист, помощник от Гайдус, съосновател на Ротари клуб Благоевград център, заедно с още група приятели. Госпожа Здравка Чимева, председател на движение Ние живите. Госпожа Данила Манова, член на църковното настоятелство на храм Свети Димитър Сомовски в квартал Струмски. Тук искам да отбележа, след като става дума за православния храм, че в неделя в храм Свети Димитър Солунски в село Малък Царин, сега Сандански, получих благословията на негово високо преосвещенство на Върховски митрополит Сарафив да се впусна в кметската наклона за кандидат кмет на Благоевград, за което му благодаря. Архитект Иван Калпачки, дългогодишен главен архитект на Благоевград. Госпожа Димитрина Самарджиева, митнически експерт към Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа, работила дълги години в най-горещите точки на нашия континент, в Косово и в Западна Украина. Доктор Йордан Тумпев, един от основателите също на Ротари клуб Благоевград център. Доктор Петър Чаракчиев, гастроентеролог, мой съученик от второ основно училище. Доктор Вангел Арабаджиев, общественик, заболевка. Госпожа Димитрина Гошева, педагог, преподавател в 8 основно училище, един от най-добрите български музеисти. Госпожа Любима Мавродиева Оракова, педагог, преподавател по английски език в езикова гимназия Академик. Госпожа Стефана Гълъбова, специалист в логистиката, завършила един от най-престижните университети в Федерална република Германия, Людвиг Максимилиан, в Мюнхен. Работила и живяла 17 години в Германия, завърнала се в Благоевград и работи един успешен бизнес, за който господин Красимир Михайлов, мой колега от Агенция Митници, изълженик на икономическия техникум, господин Благовест Тодоров, уредник в Историческия музей Благоевград, докторант в Югозападния университет Благоевград по английски език и английска литература. Димитър Стефанов и Методи Стефанов, синове на изтъкнатия наш съгражданин, професор Кирил Стефанов, гражданин на Благоевград и една от емблемите на нашия град и на България. Господин Сашо Милчев, бизнесмен, член на Ротари клуб Благоевград център. Господин Иван Чапов, бизнесмен. Господин Сашо Лажаров, бизнесмен. Господин Иван Пишиев, бизнесмен. Господин Стоян Иванов, бизнесмен, Феникс Благоевград. Господин Георги Димов, бизнесмен в областта на международния транспорт. Мой конкурент, приятел, и ние заедно с него сме от първите, които в началото на 90-те години започнахме този труден и отговорен бизнес. Господин Димитър Тодоров, телекомуникационен бизнесмен, член на Ротари клуб Благоевград. Господин Николай Папокчиев, член на управителния съвет на спортен клуб Спортика, член на Ротари клуб Благоевград център. Борис Тонев, известен български изограф, рисувал доста църкви и манастири в България и един от малки фотографи, които рисува и изографисва храмовете на Света гора Атон. Инженер Михаил Гарманов, специалист в лозарството и добър винопроизводител. Господин Антон Димитров, работник. Един от другите ромски поети. Мой съученик
от първи до 8 клас за второ основно училище. Господин инженер Емил Костадинов, бивш депутат, строител. Инженер Пепи Петрунов, инженер-конструктор. Инженер Иван Костадинов, бизнесмен, мой съученик от второ основно училище. Георги Монев, банкер. Да бъдат в инициативния комитет, без да са гласоподаватели в Благоевград, това означава, че те няма как да бъдат в официалния инициативен комитет. Инженер Пламен Банчев, основател на най-голямата икономическа зона в България, икономическа зона Тракия, който за последните 20 години, изграждайки тази зона, е донесъл на регион Пловдив повече от 35 000 нови работни места и инвестиции за 3 милиарда евро. Той ще бъде част от моя екип от предизборната кампания. Доктор Милен Врабевски, фондация Българска памет, бизнесмен, филантроп и меценат, един от хората, които най-много помага за българските общности зад граница. Ясен знак за мястото и ролята на Благоевград в това отношение, имайки близките наши съседи и наши събратия и сънародници. Това е инициативният комитет, на който благодаря за оказаното ми доверие. Този инициативен комитет е с отворена форма. До неговата регистрация вероятно ще се включат и други мои приятели, познати, които ме подкрепят в тази офанзива да бъда независим кмет на Благоевград. В същото време тази гражданска енергия, този инициативен комитет има възможност да прерасне и в изборна коалиция, ако бъдем препознати от някои политически партии, патриотични движения и други организации, които биха могли да се включат. Така че оставаме и тук вратата отворена за формата и начина, по който ще бъде представена моята кандидатура за бъдеще. Повечето от вас ме познават, позволете ми няколко думи за себе си сега да кажа, без да ви отстречавам. Роден съм на 10 октомври 1959 година в град Благоевград. Родната ми къща се намира на около 100 крачки от сградата на сегашната община. Покойният ми баща беше дългогодишен стопански ръководител, строил и изграждал мототехника в Благоевград, топливо в Благоевград, мебелната къща в Благоевград. Пенсионира се последно като директор на търговия недро в Благоевград. През 2017 година почина, беше на му памет. Майка ми е дългогодишна медицинска сестра в окръжна болница в Благоевград. Има трудно стаж повече от 30 години като такава. Пенсионер. Съпругата ми, Гергана, е от град Бургас, но прие предизвикателството да дойде и да живее вече повече от 40 години в нашия град. Тя е икономист по професия, завършила е като мен в Украйна и завършила е колеж в Съединените американски щати по медицински менеджмент. Имам 3 деца, Христо, тук, и 2 дъщери, Евелина и Йоана, които живеят в Съединените американски щати, завършиха там университет и работят. Естествено, мисля трябваше да почна. Дядо съм на 2 прекрасни внучета. Целият ми съзнателен живот е преминал в Благоевград. Работил съм в нашия град на различни позиции, но на първо място бих изтъкнал периода, в който съм бил част от управлението на община Благоевград. Това е преди 1989 година промените. Тогава длъжността заместник кмет нямаше, тъй като
беше председател на Общинския народен съвет, аз бех председател на Съвета за духовно развитие. Бих казал златното време за културата, образованието и науката на Благоевград. Тогава с носталгия си спомням за добрия, много богат културен живот на нашия град. Спомням си за организирането на сподлета на ансамбъл в Съединените щати, Япония, Китай, проблетата на камерна опера в Благоевград, откриването на оперния театър в Кайро, Египет, в бивша Югославия, в Испания. В същото време, тогава в Благоевград започна старта и на научната дейност. С помощта на Българската академия на науките ние разкрихме лаборатории на тази академия и академик Евгений Головински, нека му вече му памет, също почетен граждан на Благоевград, беше